Ще снима головете само на оня отбор, да знаеш, после ще обърна на там. Yeah.
Чашма спасява е там с пъскълката. Как ти играем, бе? Аз съм най-големият стребничен. Десен бек. Дълбок да си. От подводните. Ето. Ма видя ли им тактиката? Подава ти на нея и тя като амфибия. Има, има, вътре. Пред мережата. Та Сашко ли беше? Да. Чакай, ма центъра. Давай, бой! Давай, бей! Кина кара чин да косна топката. Дай паса, дай паса. Давай, Рени. Кина ключи са патака с един гол, моля там. Искам да те гледам. Так. Ще я да обърна камера. Бате, ама аз виждаш, че... Аз идвам, ай тук, моето кръво ти ги стрях в мене. Не, просто момчето е по брат, ги спира всички. Ето. Зут! Зут! Да мина към тях, да поведат. Да, аз мисля, че никой не знае какво да бъде, знаете ли, кажа. Мисля, че... Ще се запълниш. Ама нещо на връх. Това е брат, много... Ето като има двамата, че ще ги правим. Изделно всичките мозги. Да, да. То слави толкова ще стои. Да, да. Чакай! И сега ми е пихна там. Той слави баясава отряза накрая, ако би говориш с нас. Легавихме сега с еднака и слави. Аз тук ми към, ай, махнам си по едно време. Ти постоянно да хранате нови хора и аз това съм да се базика, но не сега бях не разбирали да ги спримата. Кина, кай докъв си топката един път, човек. Ще ми я дадеш ли за публиката? Да е до коста. И да, така цяло си бях, там се разходи щастие с това. Ето, това е, че да Габи! Тук е време аз да се включа. Почна прекалява, че... Долкия на атаката е хвана някоя атака. Аз съм го настроил точно с атаката. Пуба, пуба, пуба!
Застани, застани точно пред вратата. Дай, Ти как ти скачаш и заболя ли тебе? Не. Ей, той доста, доста, а Даша сега се сети да пази преди малко. Снимай го! Вера, ти ветва! Да. Ваша топка! Аз съм дошъл да си почина, те на спорт го върнаха. Чакай, че си стърмат тук за 6. Чунак спирам ги тези записи. Да не има суха.